на нашата психика, всички емоционални травми, които сме имали някога от деца, всичко това се отразява в абсолютно всички сектори на живота ни. Обикновено, ако опишете, например, негативната страна в работата си, ако кажете, че работата ви е, да кажем, отдалечена, прекалено натоварена, шефа ви е прекалено изискващ, и след това си кажете, я да видя за моята връзка. Обикновено същото описание отговаря и на отношенията ви с вашия партньор. Защото модела, с който ние работим, и нашата защитна стратегия, това е едно и също нещо, което се проявява във всички сектори на нашия живот. Затова рецептите са валидни. Не може да се каже, че има рецепта за всичко, но поглеждането вътре в себе си е нещо като панацея.